Green Sally down, last gun start, gotta tell the brown. Green Sally up, Green Sally down, last gun start, gotta tell the brown. Ако не вярвате, че това може да се случи на вашия автомобил, грешите. Клетки като тази не са обичайни, но не и невъзможни. Този запис е от охранителна камера на паркинг в София. Наглите автокрадци са си набелязали скъпа лимузина. Не могат да я отключат. Чупят прозореца и като внимателно предпазват с нейлон боята от отраскване. Един от автокраците се вмъква в купето през прозореца. Системите за защита са задействани, а двигателят е блокиран. Това, разбира се, не ги отказва от набелязаната цел. Луксозният автомобил бива избутан броня в броня от друг джип и така кортежът потегля по улицата. Откраднатият автомобил ще бъде избутан до близък гараж, където друг лов екипаж със специално компютърно устройство ще пробие защитата му и ще го отблокира. Нова телевизия тръгна по следите на автомафията. Как се крадат всякакви коли за секунди, какви са схемите, участниците и печалбите, чуйте от самите тях. Шофирал съм, смисъл такъв, че крадени коли, оттава и съм примерно, взимал съм ги, но това е било просто не хобби, а това съм го правил за пари, за да оцелявам. Това съм го правил. Те в коя държава? В цяла Европа, няма държава в Европа, когато не съм бил, но най-добре се работи в Испания. Преди се работиш в Испания, също в Холандия, там са най-либерални закони. Този мъж твърди, че е работил само в чужбина. Гордее се, че българските автокраци са най-добрите в Европа. Българи откраднаха два пъти хистици на Бекъм. Това го заявявам, просто вивираме, може да го знаят. Педете в Испания, Бекъм, когато играеше в Реал Мадрид, двете му хистици бяха откраднати от българи. Вътре му бяха снимките, вътре му бяха на Виктория снимките, даже много мои приятели там ги подписваха, гледаха и се смееха и се пазиха, че Бекъм пак е задрото, няма остана без кола. Как една кола за стотици хиляди евро, като на футболната легенда Дейвид Бекъм, изчезва само за секунди? Последните няколко години всички автомобили са програмирани с определен софтуер. Всички крадци имат мини компютри с софтуер, същия, който е купен на черния пазар. Вкарвайки от неговия мини компютър в мини букса на колата, която е интернетната сервизна текста букса, поставя свой компютър, оттам влиза в минуто на колата, създава програма пали, колата се пали и тръгва. Това нещо се прави от 8 до 35 секунди. В зависимост какъв е софтуера на колата. Как се намира този софтуер? Софтуерът се намира в определени среди. Значи не може всеки да си поръча софтуера за крадена кола. Значи определени мозъци, наречените програматори, те или хакват сайта на програмата, която е много защитен, което много трудно става, или по другия начин, който примерно вътрешна информация, троянски наречен, служител на фирмата, който има достъп до тази програма, продава програмата на черния пазар. Кола се краде в зависимост от това, коя година е колата. Примерно по-старите коли от 94-та година, те се крадат с трошач. Те му викаме ние. Това е нещо като ключ. Карваш се го, въртиш се и се влизаш се, но си е твоя колата и си я палиш, се тръгваш. В зависимост вече, нали, ако имате аларма, там си имаш разни устройства, де засичат вълните на алармата и после си сваляш алармата и пак става се, си е твоя колата. Си влизаш без проблем. Ако автомобил е застрахован? То си има определени марки, определени застрахователни компании, които нали, не се барат. В смисъл, някои, които не е трябва да се барат. И така, ама има някои, без проблем си ги взимаш. Когато първо автомобила се краде от човек, който предварително е проучен, човек е проучен, т.е. човека не се занимава не само с редовен бизнес, но и сенчес бизнес. Ако този човек първо му открадем на колата, той ще плати откупа, защото няма интерес, той не може да отиде в полицията и да каже чистосърдечно. Моята кола откраднаха за заседание, аз се плащам данъци на тази кола, аз съм безмен, аз съм един мошеник. Да. И за това хората се плащат откупите и никой не писка колата в полицията. Освен че са ловки до виртуозност, автократите често са подпомагани и от отказа на гражданите да подават сигнали, ако станат свидетели на автокражба, сочи полицейският опит. Според статистиката обаче в 99% от случаите на искан откуп при подаден сигнал в полицията, извършителите се разкриват и откраднатия автомобил се връща на собственика. Срещаме се с полицай от сектора за борба с автокражбите в криминална полиция, който от години се бори с автомафията.
Участва в десетки операции, включително и международни, и затова предпочита да остане анонимен. Почти винаги с хубави прякори, примерно коня, бобъра, индианеца, комара, корена, догана, пламята, близалката, мамута, дебърцина, еврея. Значи много са така знаковите кръци от последните 10 години, които мога да кажа са професионалисти в своята си област. Да са разплакали много хора. Как един откраднат автомобил се здобива с нова самоличност и се легализира след кражбата? Схемата на двойниците се взима регистрация на актуално регистриран автомобил в някоя страна извън България, след което идентификационните номера се нанасят на откраднатия автомобил, изготвят се фалшиви документи и вече се реализира на нашия пазар като нововнос. Втората схема е на силно катастрофирали автомобили. По същия начин взимат се документите, идентификационните номера или се нанасят изцяло наново върху крадения автомобил, или се изрязва планката от катастрофирали автомобил, т.е. местото, където е нанесен номера на рама, и се присажда на откраднатия автомобил. И по този начин се реализира. Наша проверка установи, че сайтовете за търговия на автомобили в интернет изобилстват с обяви за продажби на силно катастрофирали коли. На практика тези обяви са изключително ценни за автокръците. Ценен е не продаваният автомобил, който е амортизиран и неизползваем, а регистрацията му. Да си купиш регистрация се оказва напълно законно в България. Тази вратичка в закона дава възможност на автокръците да правят коли близнаци. Слагат самоличността на един автомобил на друг, от същия модел, само че краден. И така го продават на практика с редовна регистрация. Колко души наброява една група за кражба на автомобили? Значи минимум е 3. Като може да стигне и до 5. Задължително си има пилотна кола, обекта така се проучва, рядко са случайните кражби. Нали, предвид минава се, вижда се кола, слиза се и се отнема. Това е групата, която краде, в последствие се преминава на следващата, която реализира, която продава. И иерархията е така много добре структурирана. Кои държави най-често се продават крадените автомобили? Бившите републики от Съветския съюз, арабския свят, републиките от Сърбия. Има няколко пътища. Първият път е, когато имаш контакт с тези хора, от тези страни, им продаваш колите на място. Друг начин е чрез наречените бази. Тоест, когато тръгва от Испания, спира примерно до Австрия, от Австрия примерно пристигат вече други хора, дава съм други хора, които карат до някаква друга точка, значи точка А, точка Б, точка С, докато стигне до крайната цел. Малко повече разходи, малко повече хора замесени, но пък когато стига, продава се и председателът. Това са начините. Какви са печалбите? Големи. От кола от 5 до 15 до 20 хиляди евро от кола. Значи една кола, всичко е като казино. Има някакви малки загуби, колата падне, купуци се държи, но това в процентно състояние е примерно 1:8. На 8 минали коли или на 7 минали коли пада една кола, което не е нещо страшно за бизнеса. Бизнесът продължава, за бизнеса процъфтява. Къде се пласират крадените скъпи лимузини? Крадените скъпи лимузини, примерно те, които са от Америка, американските. Украйна, Грузия, дата. Там си ги поръчват, си ги карат. При България влезе в Европейския съюз, когато веднага ще външна митница. Даваш 1000 лева на митничара, колата пускаща, колата транспортни. С митничара взима 1000 лева. Отиваш вътрешна митница, това говорим за митниците, Министерството на финансите. То е отворен, документи са много добри, но те казват, тая кола трябва да заплаща на специалистите да не се праща, да се свори очите там 1000 лева. Така, в КАТ положението същото. Сега пък още по-лесно няма митници. Говоря тогава се крадяха, когато имаше митници, па сега говорим, сега е разкрит двор, страшна работа. Сега много по-лесно, отколкото преди. Аз мога да кажа, че една кола от Париж до България ще докарам за 30 часа. Без
никой да се осъди. Със сигурност имат контактите, както с хора от държавните структури, полиция, гранична полиция, митница. Значи много добре се изучават пунктовете, граничните пунктове, вече тогава се преценява. Ако може да се направи контакт с някой от служителите, тогава канала започва да работи безпроблемно. В иерархията на автомафията има няколко нива, които работят едно за друго и в същото време връзката между тях се извършва в пълна конспиративност чрез посредници. Уличните автоджамбази, компютърните специалисти, фалшификаторите, които снабдяват крадения автомобил с документи и пренабиват номера на рамата и двигателя, и търговците. В случай, че автомобилът е отнет с цел откуп, се появява фигурата на връщача. Всяка група автоапаши действа в свой точно определен район, като всеки район има отделен връщач. Когато крадците откраднат автомобил и целта е искане на откуп, те го обявяват на, както казваме, на връщача, който се свързва с други по веригата и казва: имаме такъв автомобил, цената е такава. Ако някой желае, обадете се. И така понякога, ако крадците кажат 1000 лева за колата, до четвъртия посредник тя може да стигне до 2000 лева. Всеки по веригата си оставя някаква сума. Луксозните автомобили, откупите са сериозни. За новите модели на BMW, на Mercedes могат да стигнат до 30, 40, 50 хиляди лева. Когато ключът на автомобила е вътре в автомобила, нито един застраховател не покрива такова събитие. Второто нещо, което много застрахователи не покриват или покриват частично, е оставянето на малкия талон, тъй наречен малък талон, в автомобила. Когато малкият талон е в автомобила, тогава или се плаща частично кражбата, или въобще не се плаща. В темата на Нова другата неделя ще видите какви са най-новите схеми за застрахователни и лизингови измами с крадени автомобили. Къде единствено в света е откраднат автомобил от супер скъпия модел Майбах? Защо вече е модерно, освен лимузини, да се задигат цели кораби и какви са българските патенти в международната автомафия?